Здравей, драги ми Кирчо, премиерче наше. Правя този клип в смисъл такъв, за да ти отговоря на призива, който ти така джентълменски, така равнодушно, така, как да кажа, не мога да кажа, доброто ти голямо сърце отправи към всички българи. Да дарим по една заплата за Украина. Аз, как да кажа, дълбоко съм потресен от този жест на човечност. Сърцето ми не може да спре да бие бързо, Кирчо. Обаче не мога да спре бързо, Кирчо, също да бие. Защото, Кирчо, аз си мисля за твоята майка. И много поздно е да я пратиш на твоята майка, Кирчо. И всички българи си мислим за нея. Значи, кажа ли защо, Кирчо? Защото ние събираме капачки за кювиози, Кирчо. Е за това. Защото нашите майки взимат по 60 лева детски, Кирчо. Защото пенсионера, като взеха интервю с 220 лева пенсия, 40 годишен учител, стаж, и вика, аз вика, сиренето е лук за мен, Кирчо. Кирчо, ти ходил ли си в северо-западна България? Да видиш по улиците там на малки цела, деца по 4-5 пенсионера, деца в нищета, бедни, деца ограбвани. Ти ходил ли си да видиш пътищата, Кирчо, да те питам аз тебе? Кирчо, разбирам, че ти си един слуга. Обаче, Кирчо, по-голяма грешка от тебе България не е допускала. За мен ти остатъч си безхаберник, вече започваш и да вредиш на нашата страна. Защото не спомняш, че тук преди две седмици българите биха за олио и зареждаха по бензостанциите като изумени. И то не е от хубаво. Не е от хубаво. Не защото са богати, защото са бедни. И ти днес имаш наглостта да напризовеш да дарим по една заплата. Мисля, ако мога да ти кажа аз на тебе. Аз знам, че там разни фондации, Америка за България и хиляди други дават много пари за много неща, Кирчо. Но искам да те попитам, ти към днешна дата, заинтересува ли са колко българчета чакат за бъдеща трансплантация? Аз си направих труда и всеки един българин може да си го направи, да ти обясня ли, Кирчо? 244 българчета чакат за бъдеща трансплантация. И ти, малумнико прост, бавно развиваш, ми казваш и напризоваваш да дарим по една заплата. Кирчо, за мен ти си природна грешка. Колкото по-скоро се осъзнаеш и на освободиш от присъствието си, толкова по-добре за България, моето момче.